Здравейте ви, Бог! Днес ще ви покажа Warp Zebra в FSG, Firesoft Gaming. Това е моя приятел Златомир, който е сега тук говори. Това беше... Аз не съм шкафал. Аре, бочета. Това какво е? Майче... Отидете на Warp шопове. Става и шоп. Да, тук на шопове, такива да. Пиш някакво правила. Тук примерно има Zebra Jump. След малко ще ви покажа. След е някакъв офис. Да, Беде да го знам. има и банка, където искаш да дадеш, вземаш пък 1000 лева, например, докато не ги върнеш до 2 дена, жаел бан за 1 час. Какво е то жаел бан? И малък бан, обаче за 1 час, ние са набалнали за 2 часа, минава 1 час и 20 минути и нямам бан. Това е джампър. Значи тук ще има такива работи, тук е спятното нещо, които всеки трябва да нещо. може да отидеш да покажеш холма ми, ама няма може да го сложиш, защото е предвид. Гледайте, хора, гледайте какъв бък ми е станал. Не ли як? Готин бък. О, тук голд, колко има. Трябва да търсим даймонд. Тук ще намерим. Голд, да. Даймонд. Да можеш да влезеш? Можеш. Гати бъга е! Ти можеш да влезеш вътре и понязва. Той при мен ми се е слушала, но малко ме изтрат, защото преди като нямах фола и падах и умирах. Не умира. Не умираш долу. Не умираш, защото точно не падаш, после се оправя бъга. По-хубаво да не самаха сега бъга да го покажеш тук. Вижте колко е ялко, аз не мисля да окупавам ти неща, но просто до... Ето прилича на няколко купчи. Да, бе. Тези, да, тези. Дънжени ще има някъде там. Има и чисто е там, един път се намерих 4 диаманта. Аз един път набирах цял Iron и един меч. Обаче Iron меч беше. Ще слънцето се виждам. Готин бък, защото лавата не тече на рънка, нали? Това защото го няма. Чудно. Може да купим виж брата. Къде че да ти е по-хубаво? 2 диаманта намерих. Гли. 2 диаманта, хора, гледай. Може да има и навътре. Да. Но просто... Това държа. Който е? Викам каквото е. Влеем тук държа. Няма чудовища е. Няма бе, няма. Къде са? Даймонд. Пак Даймонд влезе в мината. Добре, че имаш пълай. Лай, искаш да кажеш. Да. Може да се тъпаш. Телепортирам. Това. Само това? Лай и тъпа. Такова с супер стилен. Хора, ако правите 10 клипа, кажете на Гаста, на други Не. Ще трябва да се каже само на Олнир, защото само Олнир ще ми... Не на Олнир. То вече Олнир искаш да кажеш. Да, то вече има няколко ве. И Зебра е. Зебра е лидер. Да, не, аз съм Олнир. Знаете ли нещо? Ако дарите това на Олнира, ще ме направи супер тръстец, което пак има само... Ние супер тръстер. Да, което има само пак тъпа и флан. Не, ще можеш да си смениш и цвета на името. Да. Да, и да си пишеш в чата с различни цветни. Така този... Един със супер Citizen пише с различен цвят, бе. Да, като му админ му дава екстра за малко. Не беше за малко, писа 2-3 часа. Да, 2-3 Не бе, админ ти казва, имало няколко опчена, натискаш го или си сменяш цвета. И как става? Не знам, аз питах, ма никой не ще ми го.
Так, един час каза, ще отговоря, ама не сега. Как мога да... Пиша. Чакай. О, нет, ми спря. Ай, това беше от мен. Бай-бай.